Хотел бе, хотел. А цената? Продавам най-ефтиния хотел в България. Що най-ефтиния? Сега ще ви кажа след малко. Хотелът е тотал щета за ремонти, обаче има много потенциал. Имаме 5 нива по 425 квадрата или 2125 квадрата. Намира се в село Елховец. Чудесна, прекрасна природа, свеж въздух, много готино, много хубаво. Чисто нов асфалт до хотела. Така, било си е пансион на времето, още през байтошово време, обаче в момента е със статут на хотел. Статута си му е на хотел. Цената е 47 евро на квадрат. Не се бъркате. 47 евро на квадрат. 99 000 евро хотел. Санирано училище, играят си футбол момчетата, на пътя, път слънце, чистак барсак. Направим преди 2 години. Точно на пътя си, асфалтов път, ей тука. Гръцката граница е на 10 на километра и си в гръцко. Ако на някой му трябва, иска да развива някакъв природен туризъм, база за почти без пари 47 евро на квадрат, го е на. Ама е тотал, покрива е за правене. Хотел, било си е пансион на време на по времето... Било си е пансион на времето... Така, оплетах се. Здрасти! Няма братче, то няма видео тук в нашия край, къде да снимам, да не ми махне някой.